челет, първо трябва да запалим котлона. После да сложим едно купчеле. Виждате, то се топи и се превръща на вода. Водата се изпарява, защото се нагрява и се превръща на водни пари. Можеме да ловим водните пари, като сложим и капака. Вижда се, че по повърхността на капака се образуват водни капчици. Това е уловената пара. Това беше от мене. До следващия път!